Здравей, Габриела! Когато бях на 18, направих видео, което да гледам, когато стана на 30. Аз все още не съм станала на 30, но мисля, че така ми изглежда доста добре сега на 28 годишна възраст, ти да направиш видео, което да бъде насочено към твоята 40 годишна версия. Малко ми е странно да си представя живота на 40, защото когато бях на 18, сегашната ми възраст ми изглеждаше супер надалеч. Представях си, че ще бъда... Аз не знам какво. Честно казвам, не можех тогава много да си представя живота, понеже бях в, как да го кажа, един по-труден период. Не, че сега е много лесен. Нали, живота поначало си е доста труден, но тогава беше много абстрактно. Сега също ми звучи много абстрактно да стана на 40, но по-скоро някак си е по-видимо вече за мен. Не си представям да се променя толкова от сега до тогава, колкото съм се променила за последните 10 години. И най-вероятно, нали, ти сама ще прецениш дали съм била права сега или не съм. Какво мога да ти кажа за последните 10 години? Страшно много неща се случиха, но и също така мога със сигурност да ти кажа, че минаха много бързо. С всяка година мока стига. С всяка изминала година периодът от време 365 дни, които обхващат една година, става все по-малък процент от твоя живот. Съответно, минаха неусетно. Наистина, минаха неусетно и съм сигурна, че когато гледаш това видео, когато си на 40 след 12 години, това ще бъде един период от живота, който сигурно ще мине още по-бързо, отколкото периода между 18 и 28. В момента живееш в София, занимаваш се с няколко различни неща, но основното нещо, което така буди твоята муза и основното нещо, около което се въртят повечето ти мечти, е изкуството и по-конкретно киното. Имаш щастието да работиш това, което ти харесва. За мен беше много важно, или по-точно то натурално се случи, да избягам от конвенционалния начин на живот на повечето хора, да си намериш една работа, която да е от 9 до 5 или 9 до 6, както са вече повечето такива работни места, и всъщност да правиш това, което наистина ти носи удоволствие. Защото вече в своя осъзнат живот на възрастен човек ти осъзна, аз осъзнах, ние осъзнахме, че не можем да си запълваме времето с нещо, което ни се струва безсмислено. Имам голям контрол върху това кога съм заета. Имам няколко различни притока на пари и тази динамичност ми носи голямо удовлетворение. Доза нестабилност и несигурност, даже нестабилност може би не е точната дума, по-скоро несигурност, но в момента си мисля, че ако имах тази сигурност на някакъв вид малко по-стабилна работа, ако така мога да го нарека, бих се чувствала като в капан. Не знам ти в момента дали работиш нещо друго, което е малко по-предсказуемо, но да, в момента този динамичен начин на живот и на работа ми носи голямо щастие и ми дава свобода всъщност да бъда това, което искам, да правя каквото искам, и за мен това е много ценно. С всяка година разбирам, че няма случайни неща, това е едно от основните ми вярвания в живота. Много е странно как хора и ситуации намират път към теб и е много странно как някакви познанства след години се връщат в живота ти и разбираш всъщност каква е била причината това познанство да се случи на първо място. Няма да назовавам поименно важните хора в живота си, както си спомням, че направих преди 10 години, когато снимах първото си такова видео, но просто ще те попитам дали все още голяма част от моите близки хора са и твои близки хора. А защо да не включим и животни? Твоето куче от детството, Джена, почина преди, може би, 2 години. И макар и много хора също да са умрели през тези 10 години, загубата на това невинно животинче ме удари по един много различен начин. Вкъщи гледам 2 котки, родителите ми гледат 3 котки. Интересно ми е колко от тях все още са живи, дали са здрави. Естествено, те си моите бебенца. Ето тук е една от тях. Ето това е едното животинче, което гледаш вкъщи. Това е Мока. Тя е много дива. Прибра от улицата преди година и нещо. Тя е второто ти дете, по-малко от другата котка, която след малко ще покажа. И е много дива. Събори климатика, събори корниза, в момента нямам пердета заради нея. Интересно ми е дали си ги оправила, всъщност.
Най-вероятно не живееш все още тук, където аз живея в момента. Арти, той е много спокоен. Той е, както и Луна, която живее с моите родители в момента. Той също е една много емоционално дълбока котка. Ако имате така специална връзка с някоя котка, знаете за какво става въпрос. Говоря на широката аудитория, не на теб, Габриела, понеже ти го знаеш. Живееш сама, това за теб е нещо сравнително ново, което много ти допада. Трудно е, но също тази свобода да правиш, ето сега в момента, примерно е 12:30 посред нощ и ти имаш свобода да седнеш да снимаш видео. Допреди малко обработвах някакви неща. Това е едната част от работата ми. След малко ще отида да почистя малко. Като цяло тази свобода на това да живееш сама е много ценно нещо за теб. Интересно ми е дали този апартамент отново е бил снимачна площадка, защото веднъж го направих преди няколко години и съм си казала никога повече, но не се знае. Така, огромна част от това съобщение към теб, бъдеща моя версия, се върти около изкуството, просто защото това е, не искам да казвам центъра на съществуването ми, защото не определям абсолютно целия смисъл на живота си в него, но изкуството е нещо, което изпълва живота ти и го допълва по някакъв начин. Наистина не си представям какво друго бих правила, ако не се занимавах с това. Дълго време ми беше трудно да си сложа това определение артист. И дори сега ми е малко претеншъс и малко кринж да го казвам, че съм артист. Наистина си спомням сега за дори есето, което написах, когато кандидатствах в университета. И то беше, че изкуството е навсякъде. И аз все още вярвам в това нещо. Вярвам, че изкуството наистина е навсякъде, където се вгледаш. Ако се вгледаш, навсякъде може да се намери някаква красота на живота. И това е супер красиво и това също е супер вдъхновяващо. И да, мога да поговоря малко за последните няколко години, защото те бяха много ключови за твоето развитие. Не само като човек, но и като творец. Когато се върнах в България, аз го направих споради много причини, една от които беше, че вярвах и до ден днешен мисля, че е така, че мога да бъда най-искрена като творец в историите, които разказвам, когато те се случват в България. Това е нещо, което познавам най-изначално. Нали, България е държавата, в която съм се родила, България е държавата, която ме е оформила, малко или много и менталитета ми, и културата ми. И аз наистина смятам, че като режисьор за мен е много важно да бъда точно тук. И хората в България, които се занимават с кино или изкуство под всякаква форма, всъщност, за мен са много вдъхновяващи. И всъщност това е нещо, което аз научих, както казвам, през последните няколко години. Киното само по себе си е много колективно изкуство. И затова е важно, много важно, да намериш хора около себе си, които споделят твоите виждания, дори да не ги споделят напълно, да допълват по някакъв начин целият креативен процес и всъщност крайния продукт, който искаш да създадеш. Което за мен всъщност са филми, както уточних. През 2025 година, всъщност миналата година, когато стана на 28 и когато трябваше да снимам това видео, през 2025 ти снима своя дебютен филм. И дебютен филм не означава, нали, първия филм в живота си, снимала си и други филми, но това е първия филм, който беше финансиран, който имаше екип, който имаше реален такъв малко по-мащабен процес на фона на по-малките филми, които си правила сама или в университета, например. И този филм ме научи, постоянно се бъркам между това да говоря във второ лице на ти и в това да говоря в първо лице аз, защото все пак сме един и същ човек, но също така говоря на теб, която си моята бъдеща версия. Така че малко бъркам тези неща в момента, като ти говоря, но ще ме извиниш. Този филм беше много формиращ за теб, защото е история, която исках и ти искаше да разкажем много отдавна. И наистина го виждахме и аз го... Ето, отново се бъркам и трябва да уточнявам всеки път, нали? Но както и да е. И всъщност го виждах като нужната първа стъпка, за да започна да разказвам истории в живота си. Аз виждам филмите, творчеството си като едно огледало на моите виждания за света. Също виждам изкуството като начин изобщо да се справям с света
И под справям имам предвид да го асимилирам и да го разбирам. Също така вярвам, че филмите разказват, когато вземеш един артист, те разказват неговия път и може да се наблюдава неговото развитие в вижданията му, в уменията му, дори ако щеш. Наистина виждах, че тази история е много важна за мен да я разкажа. Няма какво да ти разказвам за филма, ти си го спомняш, надявам се, много ясно, защото беше един много... Да, Мока. Беше един много интензивен процес, който ти донесе страшно много поуки. Да, който те запозна с много хора, който изиска от теб много неща и това е нещо, на което си била, може би, най-отдадена през живота си. Много се радвам, че го направих. Да, ела тук. Хейде, ела! Заповядай. Много важно е да не забравяш, че макар и всеки да се ражда сам и да умира сам, много е важно да споделяш себе си и живота си. И това нещо е нещо, което ти отне време да научиш, защото дълго време си живя с идеята, че ти си интроверт, че ти си различна от останалите, че ти си някакво извънземно, което никой не разбира, което никой няма да може да разбере. Но това съвсем не е така. Фактът, че се чувстваш различна или неразбрана, всъщност те прави един индивидуален човек и ти дава една уникална позиция и гледна точка върху живота и ти дава един глас, който е единичен в този свят. Изкуството за мен вече не е идентичност. Изкуството за мен вече не е професия дори. Изкуството не е нещо, което искам да правя на абсолютно всяка цена и нещо, към което да се стремя и да се боря за него. То е нещо много лично и е нещо, което е било до мен през целия ми живот и е нещо, което е в мен, без значение дали аз го преследвам или не. И нямам предвид, че не искаш и не искам да се занимавам с изкуство и че не го правя, но имам предвид, че вече връзката ми с него не е въпрос на всичко или нищо. Това, което се опитвам да кажа е, че се върнах в това състояние, в което изкуството е креативна енергия и изкуството е нещо, което ми носи удоволствие, защото малко или много това нещо беше загубено по време на университета в някаква степен. Край сблъскването ми с правилата, ако мога така да ги нарека в изкуството. Като цяло беше един интересен процес да стигна до този момент, в който изкуството отново е нещо, което ме вдъхновява и подхождам към него с любопитство и с един така леко детски интерес. Сегашните ми проекти са както лични и както истории, които аз искам да разкажа, така и едни експерименти. Преди изобщо да се заема да снимам своя дебютен филм, помагах на много други хора да снимат техните си филми, сериали и така нататък. Покрай това аз видях най-различни процеси. Запознах се с, както казах, супер вдъхновяващи, прекрасни хора. Част от тях станаха и мои приятели, за което съм вечно благодарна, че имам такива хора в живота си. Наистина за мен няма по-вдъхновяващо нещо в момента от различния начин, по който всеки артист възприема света и го пречупва през своята призма и го споделя на околните. Това нещо е за мен едно от най-красивите аспекти на изкуството и особено на киното, понеже то е много колективно занимание. Интересно ми е, добре, нека си помисля какво бих се попитала себе си, какво би ме попитала 40-годишната Габриела. Нека да си помисля. Всъщност не мога да си помисля за такъв тип въпроси и всъщност повечето въпроси, които ми идват в главата, са въпроси, които бих искала аз да задам на 40-годишната си своя версия. Може би един от основните въпроси би бил дали съм взела правилното решение и то се отнася за няколко неща, които, тъй като все пак това видео ще бъде публикувано в широкия интернет, не искам да назовавам. Друго нещо, което бих искала да знам е дали си продължила да живееш в България. Това ми е много интересно също. Интересно ми е дали съм срещнала човека, с който да остарея, защото лека по лека за теб, 40-годишна Габриела, вече лека по лека започва да идва този момент. Миналата година намерих първия бял косъм.
Така че съм сигурна, че вече лека по лека клетките ми са започнали да умират и това след 12 години ще бъде още по-голям факт. Друго нещо, което искам да знам е дали направи пълнометражния си филм. Дори ако трябва да бъда още по-амбициозна, нали, no pressure, но направи ли 2 пълнометражни филма? Направи ли 3 пълнометражни филма? Значи 12 години ми се струва като напълно постижимо, нали? Много работа, както знаеш, но в момента малко или много работя върху първия, така че се надявам вече след 12 години да работя поне върху трети. Всъщност, ако изобщо се занимаваш все още с филми, не си представям какво друго би правила, но живота е непредсказуем и дори да си изоставила това нещо, дори ме боли сърцето да го кажа, защото не виждам наистина какво трябва да се случи, за да спреш да се занимаваш с кино. Но ми е интересно, ако си спряла да се занимаваш, какво друго ти носи щастие. Когато бях малка, си мислех, че вече до този период от живота си, със сигурност вече ще имам деца и семейство. И децата са все още нещо, което искаш, но разбираш вече колко много голяма част от живота ти биха заели. Разбираш всъщност каква огромна отговорност са наистина. И също вече знам, че е важно да се грижа за детето в себе си на първо място, след това да се размножавам. Така че по-скоро това е някаква цел за малко по-далечното бъдеще. Ще видим кога, как. Темата за децата е това. Интересно ми е ти на 40, дали вече имаш някакви. Също така ми е интересно дали вече още по-малко ти пука за мнението на околните и като цяло за това как биваш възприемана. Интересно ми е дали продължаваш да живееш своята истина. Интересно ми е дали си здрава. Това са всъщност въпросите, които имам към теб. И сега нека да преминем към това какво съобщение бих ти дала. Следвай си мечтите. Това е основното нещо, което ще ти кажа. Това е основното нещо, което казвам на всеки човек. Да, Мока. Дълго време живях с идеята, че живота няма смисъл. И това ме потискаше. Но вече живея с мисълта, че живота няма смисъл и това е прекрасно. Прекрасно е, защото ние сами може да си направим някакъв смисъл. И смисъла моя в момента е да бъда вярна на себе си, да създавам изкуство, да пробвам нови и нови неща, когато е възможно. Голяма част от твоите приятели вече са женени, задумени, имат жилища, коли и така нататък. Вече сме наистина едни възрастни хора и въпреки това аз все още имам чувство, че живота ми едва сега започва. Понеже камерата умира вече втори път и понеже все още не съм взела втора батерия за нея, мисля да ти кажа чао. Ще оставя философстването на теб, тъй като ти ще имаш по-голям опит от мен в живота, така или иначе. Да, много ми е интересно дали ще доживея да гледам това видео след 12 години и ми е интересно да видя какъв е твоя живот. Но най-вече единственото съобщение, което аз искам да предам е да продължаваш да си следваш мечтите. Защото другото няма смисъл. Това е, което исках да кажа. Ще се видим през 2037 година. Да. Толкова ми е странно.